Зеленият морски двор на Варна отвори врати преди по-малко от 2 месеца в красивата сграда на морското казино и за това кратко време се превърна във важно място за варненските родители и техните дечица. Първо научих от моя позната за това място и дойдохме още в първия ден, когато отвориха. Колко често идвате тук? Веднъж в седмицата опитваме, по някой път и два пъти, но основно един път в седмицата. Какво го радва него най-много, като дойде? Самите преподавателки. Илияна, Рая, доктор Вълчева, основно заради каките идваме. Така че всеки път, когато му кажа, че ще идваме тук, той споменава каките и бързаме да дойдем. Как този проект доби толкова бързо популярност сред варненци? Този проект доби много бързо наистина популярност, благодарение на работата на няколко нива. От страна на целия екип на Медицински университет Варна, от страна на нашите партньори по проекта, от страна на Зеления двор София, на Морско казино Варна, на Община Варна, но също така и благодарение на личните впечатления на родителите, които от уста на уста разказват какво се случва тук. Варненци са приятно изненадани от реализацията на този проект за социализация на най-малките. Дълбоко осъзнатата потребност от адаптация, както при децата, така и при родителите в преходния период на отделяне към живот в по-големи групи от семейната среда, превръща Зеления морски двор в толкова търсен. Инициативата е страхотна, просто смисъл за нашите деца. И виждам, че тук се чувства много добре, той е много контактен и предпочитам да го доведа тук. Да бъде сред деца. Какво търсят родителите, които водят децата си тук? Търсят най-добрия начин за социализация преди много важната стъпка – посещаването на детска ясла и градина. И знам колко е важно това, защото и аз някога бях в такова положение с моите деца. Но нямахме такива възможности. И сега това е много голяма възможност и хубава, която им се дава. Към момента 7 доброволци работят в Зеления морски двор на Варна всеки вторник от 13 до 17 часа и всяка сряда от 10 до 14 часа. За топлите месеци на годината организаторите предвиждат увеличаване на работните часове, както и нови попълнения от специалисти-доброволци. Посещенията са безплатни и не се изисква предварително записване. Родителите тук идват и с конкретна заявка, затова защото знаят, че детето ще започне да посещава детска ясла, примерно след месец, и му липсва подобна среда, и това е точно преходното пространство за тяхното дете. Идват и с заявка, защото имат някакъв конкретен проблем, който се има определена повторяемост в тяхното ежедневие и биха искали да видят дали този проблем се появява и в една различна среда от домашната и каква би била интерпретацията от страна на специалистите. Идват родители само от любопитство, но всички, идвайки тук, повтарят своите посещения и имаме деца, които нито един път не са пропуснали нашето работно време на проекта и във всичките вторници и среди от самото съществуване от началото на декември идват всеки ден. Детето ми има напредък, защото виждам неща, които не мога аз лично като майка, защото ми е първо детенце, да се справя. И е добре да се допиташ до професионалист, който ще ти помогне, нали, ще ти каже това е правилно, не трябва така с детето, въпреки че всяка една майка внимава за отношението с детето. Различно е, когато има професионалист. Родителите, които идват, всъщност са заинтересовани за това децата им да преминат плавно през този период на адаптация, преди да се случи тръгването на градина или на ясла. И всъщност това са едни заинтересовани родители, които си задават въпросите как ще се случи това да се срещна с нови хора. И всъщност какво се случва тук при нас. Дори самите родители се чувстват на един период на адаптация, защото в началото, нали, те играят с децата си, но после виждат, че тук е едно място, където могат да се отпуснат и спокойно да наблюдават децата си отстрани. Съответно, децата също започват да се свързват помежду си. И така нещата се случват много естествено и много истински. Аз намирам доста голям напредък в моето дете. Беше така по-затворен, по-така интровертен, но вече с помощта на педагозите виждаме доста голям напредък.
Днес има много радостна глъчка, усмивки. Очевидно децата се забавляват, така ли всеки път? Да. Всеки път е така радостно. Понякога наблюдаваме как децата бързо влизат в контакт едно с друго, да кажем 2-3, понякога пък са близо до майките си. Тоест това е от различното състояние на момента. Но хубавото е, че всъщност тук е една защитена, естествена среда, в която нещата се случват много, как да кажа, плавно. И естествено също както гледаме дърветата и зеленината навънка.